Здравейте! Аз съм Благовеста. Аз съм Диан. И сме тук, за да попълним сватбеният бележник на вас, бъдещи младоженци, с полезна информация. А на колегите, ангажирани в сватбеният бранш, да предложим възможността да ви се представят. Днес ще ви представям един флорист с персонално и докосващо отношение към своите младоженци. А вие, колеги, свържете се с нас, за да плануваме вашето представяне. Ако тази информация ви е била полезна, харесайте това видео и се абонирайте за нашия канал Сватбен бележник, за да не пропускате новини. Започваме! Привет, Йони! Много ми е драго, че си тук и че ще направим това интервю с теб. Здравей, Блага! Много благодаря за поканата. За мен е удоволствие да съм в вашето прекрасно студио. Представи се, кажи с две думи нещо за себе си на бъдещите младоженци. Казвам се Йоана Симеонова и съм сватбен флорист. Къде най-често упражняваш тази професия? Най-често упражнявам професията си във Варна и околността. Като цяло правя сватби в Североизточна България, но разбира се и пътувам. Понякога се налага по желание на младоженци да пътувам и на по-далечни дестинации. Когато искат точно теб за техен флорист? Да. От колко време и как се озовава в професията? Всичко започна много отдавна, тъй като трябва да кажа, че моята майка също е флорист и много, когато бях всъщност доста малка, тя имаше цветарски магазини в родния ми град и от малка й помагах и всъщност така тя зароди любовта ми към цветята. Бях се зарекла никога да не се занимавам с цветя, но доста години по-късно, всъщност преди 6 години, една моя приятелка, която знае за това, че майка ми е имала цветарски магазини и че обичам цветята, ми се обади и ми каза: Йоана, ще правим сватба, ще ми направиш ли букета? Ако можеш да ми направиш и няколко аранжировки за масите на гости. И всъщност аз така с много голямо удоволствие и малко на шега приех нейната покана и така започна всичко преди 6 години. В началото направих 2-3 сватби и след това дойде пандемията, един доста труден момент за всички в този бранш, смятам. Но пандемията мина, всичко приключи и с пълна сила текат сватбените сезони последните няколко години. Това могат само най-силните и успешни хора да го направят в трудните времена, да останат на повърхността. Ами да, права си. Не е лъжа, че е трудно, особено в началото, човек да се задържи на този пазар, при положение, че има толкова големи агенции с вече много голям опит и изградено име, но смятам, че пазара е голям, всеки от нас има собствен стил и по този начин вървим напред. А какъв е твой стил? За мен е много изключително важно да имам комуникация с младоженците и то много близка комуникация, за да мога да усетя техните предпочитания, техните желания, тъй като естествено най-важното нещо за всеки професионалист е в крайна сметка младоженците да са щастливи. И това, което видят като крайен резултат, да ги удовлетворява. Смея да кажа, че към мен се обръщат младоженци, които имат сходно на моето виждане и на моя стил. Тоест имам предвид това, че към мен много често се обръщат младоженци, които харесват точно моят стил на работа. Трудно ми е да го определя какъв е, но смятам, че... Персонален. Да. Най-вече от това, което чувам. Да, и надявам се разпознаваем. Със сигурност. Щом откриваш своите хора и те откриват своя флорист, значи е такъв. Надявам се. Какво представлява професията флорист и защо младоженците все по-често я търсят и ползват?
от услугите на флористите? Флориста, това е човека, който прави ресторанта или локацията, която са избрали младоженците, да изглежда цветна, красива, с помощта на цветята. Смятам и се надявам, че младоженците все по-често избират услугите на флорист, точно заради увереността, която могат да имат в това, че техните цветя ще бъдат направени професионално и по най-добрия начин. Точно защото сватбените флористи учат и се квалифицират в това да избират подходящите цветя точно за сватбена декорация. А учат ли наистина флористите? Какво представлява обучаването или изучаването на тази професия? Мога да кажа, че от известно време, не малко, в България има училище за флористи. Наистина? Да, което аз посещавам. За мен е много важно да имам точно тази квалификация, да покривам нивата, които трябва всеки един флорист да има, за да може да се справя професионално с тази задача. Защото в интерес на истината много младоженци нямат представа, но в флористиката има правила, които трябва да се спазват, за да изглеждат аранжировките наистина красиви и по най-добрия начин. На какъв етап от подготовката младоженците трябва да се обърнат към теб? Имаш ли съвет към бъдещите младоженци? Моят съвет е възможно най-скоро младоженците да се обърнат към всички професионалисти, така по този начин те ще имат право на избор. Защото когато в последния момент потърсят който и да е професионалист, независимо дали става въпрос за фото, видео или флорист, тогава ще им бъде много по-трудно да изберат човека, който искат да бъде с тях на този ден. Така че моят съвет е да се обръщат и да търсят сватбен флорист, възможно най-скоро, когато решат точната дата за своето събитие. Как протичат вашите срещи, твоите срещи с младоженците? Ако имам избрана дата, трябва ли да знам какъв ще ми бъде цветът на украсата, какъв искам да бъде декора, дали с естествени цветя, дали изкуствени? Как протичат разговорите при теб? Когато се свържат с мен младоженци, винаги ги каня на среща лична, ако имат тази възможност. В последно време доста често с мен се свързват младоженци, които не живеят във Варна или дори не живеят в България. В такъв случай провеждаме срещите по телефона, в месенджер, с камера или както е удобно за тях. На въпроса ти дали трябва да си наясно точно как искаш да изглеждат цветята за сватбата ти, не трябва. Но, разбира се, много голяма част от младоженците имат идея и идват при мен вече с горе-долу подготвена концепция. Примерно знаят, че искат цветята им да бъдат в основен цвят прасковен, примерно. Споделят ми как искат горе-долу да изглежда ресторанта, колко големи да са аранжировките, някакви основни точки набелязваме. И разбира се, оттам нататък вече е моята работа да им дам професионален съвет според локацията, според сезона, какви цветя могат да се използват и какви цветя всъщност е най-добре да бъдат използвани, като абсолютно се съобразявам с техните желания. Давам им съвети, разбира се, за всичко, давам им различни опции, те да се изберат какво можем да използваме като цветя, като цветове и така. И се съобразявам напълно с техните желания. Ако младоженците поискат от теб цялостна декорация с покривки, хангали и други аксесуари, имаш ли възможност да им ги осигуриш? Да, имам възможност да им ги осигуря, ако ме потърсят. И за това също трябва да кажа, че аз работя и с агенции, които имат нужда от флорист, така че възможни са и двата варианта. Има ли значение локацията, когато препоръчваш аранжировка на младоженците?
Има значение локацията от гледна точка на това, най-вече дали сватбата ще бъде на открито или на закрито. Тъй като ако локацията е на открито, примерно правим градинска сватба, тогава трябва да се съобразят вида цветя, които се използват, за да могат те да издържат, иначе казано, напрежението. Защото... И на атмосферните условия, най-вероятно. Да, все пак много е важно дали ще има много слънце, дали ще има вятър. Това са неща, които задължително трябва да съобразим. Съответно, на локации, които са външни, е хубаво да се използват освен определен тип по-издържливи цветя, така и определен вид аранжировки. Така че определено има значение локацията. Даваме съвети и насоки на младоженците за това и всъщност те за това и ни търсят, за да можем да кажем експертното си мнение по този въпрос. Много важно. Да. Нали, те не ви ангажират само защото можете да направите една украса, защото имате и опит в крайна сметка. Да, и в доста от случаите всъщност ние вече сме правили сватби на конкретната локация, познаваме я, знаем точно с какво ще се сблъскаме, така че е доста по-лесно и за нас да дадем най-правилния съвет. Когато младоженците имат нужда от съвет за други професионалисти за техният сватбен ден, препоръчваш ли? Да, бих могла да препоръчам колеги, с които съм работила добре, като обикновено давам по няколко контакта, за да може те сами да се изберат точно който им допада на тях. Да е в техния стил, по техният начин, да си го разпознаят? Абсолютно, да си го разпознаят, да си поговорят с него и да са сигурни, че това е техният човек, защото всеки има различен вкус. Важно е да се усетят двете страни и да се харесат. Точно. Един много любопитен за мен въпрос. Как се е развила твоята работа от началото до сега? Работата ми, връщайки се назад и гледайки работата си в началото, смея да кажа, че доста са различни нещата, което е абсолютно нормално. В началото човек, когато няма толкова опит, първо му отнема много повече време при подготовката на всичко. И второ, както вече ти споменах, аз посещавам ежегодно курсове за флористи. Съответно, това нещо ми дава и допълнителни знания, така че определено са се променили нещата и другото, което бих могла да кажа е, че мащабно нещата са вече доста по-различни. Тоест в началото ме търсиха за много по-малки сватби, с по-семпла декорация, което е разбираемо. Вече нещата мащабно изглеждат по друг начин и така. Всеки следващ ден си повече от вчера. Надявам се. Което е най-важното. Към това се стремя, мисля, че и всички към това се стремим. Абсолютно. Какъв стил сватби най-често правиш и повтарят ли се тенденциите в годините? Със сигурност има тенденции, които не остаряват. Много често младоженците искат сватби в бяло. Това е, може би, най-често срещаното искане от тях. Както и сватбите гринери, така наречени гринери сватби, са доста искани от младоженците. Тенденциите се повтарят, но разбира се, ние винаги даваме съвети на младоженците според локацията и според ресторанта, например, дали може да се вкара малко цвят, дали би било добре това, за да може визуално цветните аранжировки да изглеждат наистина красиво спрямо локацията, която е избрана. А какво означава гринери сватби? Това е стил, който представлява използване на много различни видове зеленина. Основно в зелено е сватбата. Това е подходящ стил за общо взето всички локации, всички сезони. Универсално решение. Универсално решение, да, бих казала и аз. Като в този случай няма много цветове, няма прекалено много цветя, но е доста желан от младоженците. Кои са най-популярните цветя и с какви ти предпочиташ да работиш?
Най-популярните цветя в сватбената флористика са, както всички знаят, розите, тъй като може би те са изключително богати като разновидност. Има толкова много видове рози и цветове роза. Така че тя със сигурност е предпочитано цвете, което аз използвам във всяка една сватба. Те също са доста издържливи, което е много важно за сватбената флористика. Има още други подобни видове, които използваме често, тъй като те са устойчиви на атмосферни влияния и са издържливи като цяло. Любимото цвете на всички младоженци, това е божура. Който имаме и тук при нас, благодарение на теб. Да, божура е любимото цвете на всички булки. Те го желаят през всеки сезон, почти за всяка сватба, което обаче не винаги е подходящ вариант, тъй като има изключително голямо значение дали сватбата ще е на открито, примерно на арка. Не бих използвала божур, тъй като той много бързо би погинал. Или не съвсем погинал, но няма да изглежда в този вид, който трябва. Така че има значение цветята, които използваме спрямо ресторанта, който са избрали младоженците. А за букета какво би препоръчала като цветя? Сватбения булческия букет. Булческия букет задължително е с подобни цветя на тези, които се използват в цялата останала декорация. Като булческия букет е бижуто на всяка булка. Задължително обаче трябва да използваме доста устойчиви цветя, тъй като ти сама знаеш, че булката е със своя букет буквално от сутринта, по снимки в ресторанта, и този букет не винаги може да бъде през цялото време потопен във вода, така че задължително трябва да са използвани много издържливи цветя за него, за да изглежда перфектно. Да ни кажа, че той изобщо не влиза във вода в момента, в който излезе сутринта. Той си остава цял ден в ръцете и къде или не. Винаги съветвам младоженците, дори в повечето случаи давам ваза заедно с букета, за да може да го топят при всеки един възможен момент. Да. Това е важно. Йони, кажи ми защо бъдещите младоженци да изберат точно теб за техен флорист? Бъдещите младоженци не е нужно да избират точно мен, освен ако не усещат, че аз съм човека за тях. Нашата професия е творческа, така че разбира се, че всички младоженци преглеждат снимките и работата на професионалиста, който са избрали. Така че ако харесват моя стил, нека да изберат мен. Чудесно! Много ти благодаря за това честно и вярвам полезно интервю за бъдещите младоженци. Благодаря и аз. Беше истинско удоволствие за мен да съм на гости при вас. И за нас също беше така. Благодарим ви, че останахте с нас до края. Днес ви представихме флорист Йоана Симеонова. Ако това видео ви беше полезно, харесайте го и последвайте нашият канал Сватбен бележник, за да не изпускате следващите новини.